започва. Продължаваме историите за римските крепости по Дунавския път на Римската империя. Намираме се в землището на село Диген, където се намира големия римски град Улпия Ескус. Градът е бил обитаван в началото от трибалите, след това асимилиран в територията на Римската империя по времето на император Август, след това Тиберий, Клавдий. По времето на Клавдий тук е построена крепост, която е била съхраняла голяма войска. Тук е настанен 5-ти македонски легион, който по времето на император Нерон, когато започват войните в Юдея и първото еврейско въстание, легиона е отзован към Партия и Армения за войните. След това, по времето на Флавиите, града претърпява разцвет. Тук е използван за война срещу даките. Войните в начало са неуспешни при Домициан, но след това, по времето на император Траян, града претърпява истинския си разцвет, когато Дакия е завоювана и града е обявен от император Траян за колония, т.е. той е бил равнопоставен на столицата Рим. Тук, където се намираме, тук се намира храмовия комплекс. Имаме 3 храма на Капитолийската Троица: Юпитер Оптимус Максимус, върховния бог на римляните, също така Минерва, Юнона. Освен това, да не забравяме и храма на Фортуна, богинята на съдбата. Тоест, това са 4 храма. Малко са градовете в Римската империя, които могат да се похвалят с такова съвкупност на храмове на толкова малко място. Градът, както се вижда, в момента е в развалини. Няма нещо, което да ни показва за миналото му величие, но говорим за нещо, което е било наистина огромно. Така, продължаваме с снимките на форума на Улпия Ескус. В момента разглеждаме останките на храма на Юнона. Това е богинята, която е консорта на Юпитер Оптимус Максимус, или аналога на гръцката Хера, Юпитер съответно Зевс, Минерва Атина. Това е римската богиня на съдбата. Не са много храмовете в римския свят на Фортуна, може би някъде 25 или 26. Това е един от тях. Легендата казва, че първи, който е строил храм на Фортуна, това е 6-тия римски цар Сервий Тулий, който е още далеч в легендарния период на Рим. Неговата история наистина е впечатляваща. Човек от роб, т.е. човек без никакви права, нещо равно на животните, се издига до цар на Рим. Той се превръща в легенда. И той в чест на богинята Фортуна, която променя съдбата му, той строи храма. След това храмове на Фортуна са строени, както казахме, на много места. Друго, което е важно, храма е реконструиран виртуално в Националния исторически музей в София, може да се види, но в истински вариант това са остатъците, които може да се видят и натам. Сега, което е важно, имало е проект за възстановяването на храма, но все още, както виждаме, нещата не се случват. Надяваме се да има положително развитие. Друго, което трябва да добавиме, когато говорихме за военната крепост и за легионите, това е, че през времето на Траян, когато градът е обявен за колония, крепостта не е била вече необходима, защото границата е била пренесена доста на север в Карпатите. И тук се развива просто като голяма метрополия.
но 150 години по-късно, когато настъпва кризата на трети век, голямите смутове в Римската империя, императори се сменят за по месеци, буквално даже и за дни. Узурпатори изникват почти всеки голям римски град. Дунавския лимес е станал много труден за опазване и император Аурелиан решава да премести границата на Дунава, т.е. отказва се от Дакия, от територията на съвременна Румъния. Границата е върната, но това е свързано с укрепването на всички тези крепости, които са по Дунава. И тогава крепостта е построена наново, като тук това вече става Ескус 2, така наречената крепост Ескус 2, която трябвало да вече да пази новия лимес. След това, около 50 години по-късно, император Константин Велики решава да си върне Дакия и строи понтонен мост до отсрещния град, вече на румънска територия, Сукидава, днешна Корабия, като сведенията са, че лично император Константин е наблюдавал строежа на моста. Мостът е построен, армиите са прехвърлени, отвоювана обратно част от Дакия. Тук не само даките са враговете, основният враг това са готите, които в 3, 4 и 5 век създават изключително големи проблеми на Римската империя, като през 5 век дори превземат столицата Рим и го разграбват. Но това, което е важното е, че мостът е построен. Така, продължаваме с разглеждането на останките на Ескус. Както казахме, Константин построява мост, който е използван успешно за превземане на част от Дакия. Но 40 години по-късно, когато император Валенс решава да използва моста за нови атаки срещу готите, той пристига тук в Ескус, но се оказва, че моста вече го няма. Т.е. вече е рухнал. Така че тази част вече е била отпаднала. Виждаме останките на храма на Фортуна. Както казахме, виртуализираното може да се намира, да се види в Националния исторически музей в София. Това, което може да се предположи, където е била, богинята. В едната си ръка е държала корнокопията, рога на изобилието, което дава или взема. И достигаме до една от съществените части на всеки римски град, термите или баните. Това е друго от местата, където се сключват сделки, цари живота, защото римляните много са уважавали баните. По няколко пъти на ден са ходили. То си имало цял ритуал, който е вземането на баня. Най-важното тук, което е римското изобретение, то не е съвсем римско, идва от древна Гърция, но римляните много успешно успяват да го внедрят. Това е хипокауста, както се вижда, на горещения въздух, който влиза отдолу, загрява камъните и след това загрява цялото помещение. Виждаме римския път Декуманус. На латински Декуманус значи 10 стъпки. Това е ширината на пътя. Сега, ако го премериме, ще се окаже, че са по-малко от 10. Но все пак с развитието и еволюцията на човека, естествено, че краката са ставали по-големи. Но така, станало. Другата главна улица на града, това е Кардото. Декумануса пресича града, във всеки римски град го пресича от север на юг, Кардото от изток на запад.